Животът знам на всеки е сладък и горчив, но с предаването наше ще е той щастлив. Здравейте! Вие сте със Сладко и Горчиво. Предаване за българската музика от началото на миналият век до ден днешен. Аз съм Тодор Върбанов. Аз Поли Петрова и преди да започнем имам една единствена работа и то е да ти кажа, че миналия път много ми липсваше. И ти на мен. Започваме. Започваме. Зрителите ни по всяка вероятност ще разпознаят първата ни гостенка днес като едно от най-известните имена на българската поп-сцена през 80-те. А именно, много ми е приятно да кажа добре дошла на Венета Рангелова. Добре дошла, така се радвам, че си при нас. С червилата малко по... Да. Заповядай на нашото диванче. Някои се страхуват да сядат там, защото били сме задавали много такива странни въпроси, но ние сме приятели с тебе от толкова години. Толкова добре се познаваме и още веднъж ти благодаря, че отзова на нашата покана. Между другото, много зрители ми писаха и да, както и за Мими Иванова пишат за Развигор, и за теб. И аз се радвам, че откликна на тази покана. Още веднъж ти казвам, добре дошла. Добре заварила. Привет на всички зрители и на водещите и на предаването. Благодарим. През 79-та започва твоята професионална музикална кариера в вокална група Стил. Обаче преди това, доколкото знам, си учила в консерваторията. Въобще от съвсем малка си се занимавала с музика. Кой те запали по музиката? Как реши, че това ще бъде твоята съдба? Родена съм в град Пловдив. Израснах в семейство, в което музиката беше на почит. Още помня времето, когато татко купи първия радиограмофон и плочите на Емил Димитров и Лили Иванова. Явно това е оказало влияние. По време на училище, като дете, пеех в хорове, в вокални групи, така че явно от детство съм тръгнала по посока музика. Първият човек, който ти подаде ръка, все пак някой ти е казал, от теб става човек, става певица, ти си дялан камък точно за тази стена, наречена музика. В Пловдив съм завършила икономическия техникум и там пеех, бях солистка на оркестъра Меркурий. Всъщност ръководителя на оркестъра към техникума участваше в биг бенда към Профсъюзния дом на културата. Това исках да ми разкажеш. Стефан Кираджиев с ръководител Стефан Пехливанов. Той ме заведе при него. Стефан Пехливанов ме чу и каза, да, голямо бъдеще и големи сцени предстоят. Започнах с тях да пътувам. Направих първите големи концертни турнета по всички летни театри на България и в чужбина. Освен това с тях участвах и на първия и втория фестивал на политическата песен Ален Мак в Благоевград. След това вече дойде кандидатстването в естрадния отдел на консерваторията. Завършил го в класа на Георги Кордов и още в двора на консерваторията ме намериха вече от група Стил и ме поканиха да участвам в състава на вокална група Стил. Да разказвам ли за тях? Кажи за първата формация на група Стил, защото аз си мислих, че си с Румито. Всъщност, в последствие си била с Румито. Значи започва с Насо. Бог да го прости, да? Сашо, Вили и аз. Само тримата? Наско, Сашо, Вили и аз. Две момичета и две момчета. Всъщност, как ме взеха в групата и направиха предложение да участвам в състава и видели са ме в двора на консерваторията за първи път в гръб и са харесали някои мои части. Са си казали, я да я видим я отпред и след това са решили, да, тя ще бъде. Срещнахме се в един трамвай. Не бе познанството ни крайно. Въпреки, че беше месец май, твоят смях се връща в съня ми. Моят глас не се всеки ден.
градчето сякаш гледа с интерес. Някоя и някой са щастливи днес. Някоя и някой някъде умира. Знаем, че ни чака знамно забрави. Старото казино, старомоден. Не ме бяха чували и разчитаха само на външни качества, без да знаят дали притежавам личностни качества и музикални най-вече. Но пък 3 дни след това се налагаше да докажа себе си, тъй като предстоеше на групата да се яви на категоризация. За 3 дни трябваше да науча около 30 и няколко песни. Аз ги учих ден и нощ, справих се, явихме се успешно на категоризация и след това групата от благодарност ме заведе на ресторант и там направи своето признание към мен, че всъщност чрез мен са улучили 6 от тотото. И така 4 години работа с група Стил и след това самостоятелна кариера, но как се реши на тази крачка? Все пак, когато си бил в група, малко по-трудно се взимат тия решения, като че ли? Не беше лесно да взема това решение. По принцип аз съм прекалено верен човек и когато съм с някой, продължавам до изнемога, дето се казва. Всъщност напуснах групата под влиянието на моя бъдещ менажер, Панайот Марков. По това време тази дума менажер не беше много позната. Той беше един от първите. Той ми подаде ръка. Той имаше много хъс за работа и наистина успяхме двамата. Наред с него до мен беше и голямата българска композиторка и моя много добра приятелка Мария Ганева и големият български поет, автор на текстове, небезизвестният Живко Колев. Така че те 3-мата направиха за мен чудеса, големи благодарности към тях. И така, започнах самостоятелна работа. Още с първата песен "Обещание светло минало" успехите дойдоха. Никак не закъсняха, явно съм имала и голям шанс. Издадох 2 дългосвирещи плочи към Балкантон, 2 малки плочи, 2 касетъчни албума и 3 албума на диск. Аз знам от баща ми, че по това време е било доста, как да кажа, пълно от към участия и са се сипали от всякъде. Въобще за музикантите това е било един доста натварен живот, защото постоянно едва ли не си на колела, пътуваш от едно място на друго. Какви са твоите спомени? Как бяха най-натоварените ти дни? Всички спомени са прекрасни, но явно съм действала под влиянието на младостта и ентусиазма в началото, когато човек започва да гради кариера. И не само в началото, дълги години беше така. Явно съм се справила успешно, но сега мисля, че не бих издържала точно на такова темпо. Животът ми наистина беше живот на колела. Колата се беше превърнала в мой втори дом. Много често нямаше достатъчно време от едно участие до друго, тъй като се правиха по 7-8 на вечер. И се преобличах в колата, хранех се в колата. Така че сега аз мога да разкажа ми е един случай. Бяхме на балове в Търново. Едни пролетни балове, където ти се сети, че съм искал да ти купа кастофона за баща ми, Бог да го прости. Да, имаше такъв случай. И един наш приятел от Търново ни караше с една жигула, ни докара. Толкова изморени бяхме. Влязохме в жигулата от Търново до тук и той вика, като пристигнахме, първо те поставихме, после мен ме закара в Люлин и той вика, как може бе, аз мислех, че от Търново до тук няма да спрете да говорите, вие заспахте и двамата. Заспала съм аз ли? Да, толкова изморени бяхме. Явно съм мълчала, защото аз по принцип като пътувам не спя. Аз също много трудно спя, но тогава и аз така съм бил. Просто то толкова много напрежение беше, че толкова изморени, че сме си... Сега, ако трябва да живея в това темпо, каквото беше преди, явно бих се уморявал, но тогава не чувствах умора. Сега изпяла си на най-големите композитори песни. Стефан Димитров, Митко Щерев, Вили Казасян, Мария Ганева, Зорница Попова, щях да кажа и Тодор Варбанов, но все още не си ми изпяла песен. Кажи как се работи и с кого ти беше най-приятно да работиш? Имаш ли любим композитор, любим автор на текстове? Или просто някой, с който така повече сте си паснали, усетили сте се на една вибрация, сте били? Естествено, че имам Мария Ганева.
С нея направих първите си записи. Освен това, тя е твърде безкористен и благороден човек, голям приятел, тъй като в началото все още аз не сигурна много в себе си. Дори когато записвах песни на други композитори, тя беше при мен в студиото и винаги е откликвала с помощ. Много огромно благодаря на Мария. Живко Колев, няма да казваме, той е общ любимец на всички поп и рок изпълнители. Ами двете ми плочи всъщност с негови текстове. Нали? През 90-те малко се поизгуби от сцената и аз предполагам каква е била причината, но ще ни кажеш ли защо? Ами, явно се беше натрупала умора от толкова много пътуване. Исках да се спра, да се реализирам все пак като жена, да потърся щастието в други посоки. И по принцип аз съм човек, който обича да се посвещава на нещата от живота си, дали ще е професия, дали ще е любов, дали ще е дете. И така посветих се на моя син. Обичам да казвам, че всъщност с раждането на детето ми започна моя истински живот. Просто защото, когато човек се намира по-близо до земята, имам предвид това, че хората, работещи на сцена, са малко на една-две стъпки над земната повърхност от вдъхновение. Та, когато се намира човек по-близо до земята, може да открие и да осмисли малките и големи неща, истината и тяхната сила. И разбираш, че когато около теб са любимите ти хора и живота вибрира, тече на вибрация любов, нищо друго не ти е необходимо, за да си щастлив, че всичко останало се явява като суета или до голяма степен задоволяване на човешко его. Аз просто отворих вратата на едно пространство любов, в което съм и досега и не съжалявам за нито една своя крачка, обръщайки се назад. Естествено, сега съм подготвила нова продукция, изчаквах да настъпи точния момент, но той настъпи, но ми е необходима голяма подкрепа, защото нещата, песните, които съм подготвила, са почти за цял албум. Знаем, че в днешно време не се реализира лесно нова продукция. Ще ни кажеш ли кои са композиторите? Ами... Имам мои авторски неща. Ето това щях да те питам. Издай малко от текстове. Няма да издавам, защото нека да реализирам първо нещо и след това. Просто защото се случва така, че в няколко предавания подмятам. Мисля, че е време вече за реализация. Имам и една песен на един австрийски китарист, Макс Райнер. Тя се казва "Аз обичам". Текстът е мой и на Емил Дилчев съвместно. Освен това, освен песни за любовта, ще има и песни посветени на земята, на хората, на безусловната любов. Все пак живеем в едно ново време. Ще си видим само след рекламите. Към края сме на нашия разговор. Сега преподаваш пеене. На какво учиш учениците? Трудно ли е сега? Каква е разликата между нашето поколение и младите? Ами, по-скоро аз харесвам и думата приятел, не толкова преподавател. Приятел, който предава опита си на по-младите. Уча ги на вокална постановка и разучаваме песни по мой избор или съвместно избираме нещата. Уча ги да бъдат всеотдайни, последователни. Освен това, аз имам една философия за живот, че живота трябва да тече отвътре навън, т.е. човек да следва сърцето си. По този начин трябва да се изпълнява една песен с сърце и влезеш ли в коридора на песента, нишката не трябва да се изпуска до края. Освен това, най-важна за мене лично е емоционалната дреха на песента. Заедно с това, разбира се, да пееш вярно и да имаш гласови данни. Просто защото емоцията е тази, която докосва най-много слушателя, а и самия теб. И още нещо, когато достигнат до записване на своя собствена продукция, на свои песни, да запомнят, че най-важното нещо е песента да запази своята българска основа, защото сме българи и в това ни е силата, независимо от това какви са модните тенденции в музиката. И като завърших на предаването, искам да кажа, че съм еднакво удовлетворена тогава, когато бях 100% на сцена и сега, когато съм по-често с моите ученици, просто защото живея в пълна хармония, много по-спокойна от преди. И двата вида дейности са свързани с обмяна на обич. Бени, много ти благодаря. Дами и господа, представихме ви Венета Рангелова. Благодарим ти.